Добре, а? Дай, кажи за твой албум. Последния, който пусна. За мой албум и той е исторически албум. Що? Защото съм го записал за 2-3 седмици, примерно, и седи 3 години по хардовете. Що? Първо... Куто уиски отдушава, знаеш. Първо ковид кризи, там ни завъртеха такива неща. Не беше... Въпреки че сега като се замисла, може би тогава трябваше да си опусна, защото да. Всеки беше вкъщи. Ми да. Ама ето пак, сега ако се върна времето... И много хора спряха да пускат тогава. Да. Не знам а що. А мога да седеш и викам, ще изчакам. Какво? Да, отделно нали имаше... Примерно имал съм фитове оговорени, които по една или друга причина вече толкова се забавиха, че в един момент просто е сега дойде април месец, викам не. Пускам което е готово и си продължавам, защото аз вече имам и други мисли в главата. Да други... Трябва да разчиста, да. А не го ли пусна... Пролетно почистване. Да, то си ми седи некъде и почвам да си мисля, за... разбираш, трябваше да го... Но и си е то, албум си е точно мой. Ще ми донеси един диск. Носи ти, брат, чакай си. Обаче тримачето сме го забрали. Аз ти нося и бонус. Ти си ми сърцето, бе, как ще... Не за друго да гледам, за да питам. Ти си ми сърцето, бе. Носа ти бонус и предния. Той ми е от декември, пиете албума. Той 3 години чакал и после ги запукал на 3 месеца. Той е много бързо. А то битовете, да. Той битовете е много бърз. Той и така една вечер спонтанно него, докато си слушам какво съм, какви битове съм направил. И си пивам и си пуша там една поричка и викам в България няма достатъчно бит албуми, а много добри битмейкъри. Пълно е, аз това си горих сега. Да, и наистина искам да, има да, се, да се повлече за... крак. Така, виж сега каква ми е идеята. Така. Идеята да си кажа за това нещо. Казвай си. Зарзвам и аз. Разбирам. Примерно, нали, попада в тебе или някой си го купува, или му го подарявам без значение, или го слуша в YouTube, там по платформите TMC. Mm-hmm. Кефи го бит. Да си го вземе, да си записва, да си прави фристайли, на плеера да си го пусне пак, да рапират компании. Е, затова наистина съм го пуснал. Линковете долу за връзките към платформите. Това ми е идеята. А дал ли си го за тегляне като пакет? Да. Ето. Има го и за безплатно, това си е за ценители. Просто съм пуснал лимитиран 50-60 диска са. Как съм закъснел? Не бе, имам, ще ти дам. Да. Не се сетих, извинявай. Ще извиняваш, уважение от моя страна. Да, като се видим, няма такова проблеми, знаеш. Е, трябва тук да ви доведа, че да стане ясно. Ма ние в квартала не мога да се видим. Добре, дай за това. Това ми е... Че ма нагла сленг там на пира. Аз позирам тук. Да, първо ще кажа... Студио ма нагла сленг. Защо се казва Рун 2, да. Въпреки че вътре си има 9 отделни рунда. Рун 2 е защото първия ми, още по времето, където в началото говорихме с Шаното, направих Рунд 1. Рунд 1, защото ми беше първия албум. Да, първия рунд. Още... Аз и още се уча, де, ако трябва да сме честни. И сега вече там колко години са, 14-15 след това, рун 2. Ти времето, патко, затова отвътре и тая емблематична снимка на Роки Марчано. Защото аз този албум така си го възприем към днешна дата. Няма много такива албуми. Влизат в 5 или 10%. С тежка, сурова, мръсна музика. Мисля, че всички битове са твои, ама не са. Не, не са всички мои. Има на чужди продюсери. Има си и мои. DJ Groovy влиза. Че, DJ Groovy, респект, да, брат. Да, шампиона на народа. Браве, респект. Брат. Джимса на обработката на всичките парчета. Гроутрус е. Джимса реално преме епизод снил. Джимса е страхотен град. Да. Страхотни МС да има оттам. Да не пропускам някой, дано не. Мисля, че не. Пропусна... Но това са главните... Да. Fuck the system. Даже с Нино сме говорили за един трак, Гро. Той... Грото каза. Грото каза, да. Да, респект за то русенски клуб маняк. Но е крив.
Много е псах. Но ние обума си е нашия стил, надежденски. Знаеш, че на DJ Groovy дъщеря му и моя син големия са в един клас. Опа! И с него сме си по тази тема говорили. Гаджосва, не! Първи учебен ден, 15 септември, и сме в двора Севте. И по едно време някой идва и вика, така и така писали сме си. Супер яко е това, брат. И кой клас е, с кой... ама ние сме в един клас. Ето, то пак си просто юните, един предавен. Да, ние си лафим доста често. Да. Било то музика, било то всичко, говор. Но и джимката, и диджей Groovy, игрото. Не ти кам пиеме му уискито на джимса, дето. Джимчи! Ханки! Черчил. Благодариме за почерк. Хакинен! Черчил, малфака. И тримата много ми помогнаха, нали, особено Джимса с цялата обработка, човека. Говорихме тук за цялото утре. Студио най-накрая, мечтата му, така че да, човек да, трябва да се сбъдваме. Да, и му пожелавам, наистина му пожелавам много успех, много ми е помагал. За студиото много се кефа, че, защото и така и в лични разговори, виждам, че гори в това. И той си е старо куч. Нали, нон-грата, като деца всички сме подскачали. Е, пък как бе? Кой каза, че не е чула тази песен, значи от его. И Groovy, и Джимса, и Грото. Е, това е, иначе... Пада чувствам някакъв старе злата, така се връщам в старите спомени. Абе, нямате срама и ми говорите на мен такива неща. Е, бе, как? Старе звил. Е, пада лист от календара. Не, брат, аз вече много често се замислям, нали аз съм на 35, нали това си млад човек. Ама като сета ние от, нали, от 12-13 годишни лапети, те неща, ти спомни. Един наш ком е казал, човек, живота на мъжа почва след 50. Е, значи имаме 15 години. Ако ги доживее. Ще бе как. Добре, реки е хубаво, уиски всичко наред. Деца, не слушате това, пийте фрещчета ни ли? Чай, че ми идва ногите една рима. Ти няма срама, педа, ще знам да те е бил сама. Ногито си е класика. Най-смешният палячо. Това заплакал, бе. Ма как да не, бе, той там направо беше. Ама ето, той е това, за което сега се сещам, си говорихме. Той си е той. Толкова разочарован беше тогава. Той си е той, затова е така класика за тоя рап. Автентичен. Кой има друг като него, брат? Въпреки, че е супер голям фен на Gangster Foundation, на целя... Да, някой ще каже, нали, гадни текстове, нема смисъл. Ма нема, той си е той, брат. Там му си е себе. Той си е той. Има много такива, брате. Да, той даже ми е правил впечатление, там още мисля, че на касетката на квартални, брат. Първия. Gangstar в тия времена, къде ще имаш ти на такива групи в България? Имаше тенски, ние имахме на Onyx, като издаваха първи албум. Но бяха по една-две в града, разреши. Да, от малък ми е направил уникално впечатление. Да, чекаме ги като излизаха. Логито, той е по-голям и от мен даже. Той е уникален класик, защото... Кажи, какво става вашата барлога по-скоро? Ще да кажа лейбъл, но барлога е по-добре. Как го наречеш? Лейбъл е фирма, там данъци, малъци, да не ги предизвикваме, нали? Не, всичко наред, почта ни си данъците, сметките, вода, ток. Интернет. Всичко 6, братле, готвиме 3 солови албума на мен, на ЖПЕЦ и на SBM, разбира се, то дори няма в групата. Крайно мало време. Може да имате комбо. Крайно време. По двама нещо. Както... Да, имаме естествено. Отделно готвиме на Манаго Сленг нов албум. Скоро ще има колабо с братята от Тъгли. Готвиме и други такива интересни колаборации. Общо взето, действаме, братле. Старост на радост, пазваме меките. Това е вътре в мен гори. Доде съм жив и дишам, ще има ръп. Ебър лаз с клапи на сърцето и с китарата и бял целия си обикаля. Той. Е, това е. И той е топ. Той защото не му пука от стилове, общо взето това, брате, като цяло съвсем скоро ще разберете. Готвим и участия, готвим и нови мърчове, нови неща, но трябва време. Винаги. Знаеш как е, живота дърпа, дечи са туй, но това не значи, че трябва да се откажеш. И още взето работиме. Бърловата работи бате на 100%. Това с отказване цяло нарочно го натървате, нали? Дечицата и отказването. Да, ето да, е да ти я тъпваме. Какво ще им покажеш? Какво ще видят? Какво ще запомнят? Какво викаше? Не ви сърди, брат, не. Какво викаше? Кронки лай. Ще нещо чувство за хумор, нали знаеш? Кронки лай, какво викаше? С отвърка в коляното.
И той е страшен класик. Още взето тук кабрат ми действа, но да яко има много неща се готвят, колаборации, участия. Ма те манагулата си бачката от 20 години не са... Абе, знаете как е, бе, всички сме хора, било то манагла, било то всички, всеки абе... чувства пика и серес, извинение, че го кажем така. В моето интро за слова ми албум така го казвам накрая завършек, защото всички сме еднакви хора. Всички градиме нещо, всички чувства, всеки има деца, живеят, живеем един живот, имаме проблеми, имаме така нататък. На някой му е трудно, на някой му е по-лесно. Но ако обичаш нещо, го прави просто. Живее в мечтите си. Това, че някой ще осъди, ще каже, ма това не е с времето, ма това не е правилно, ма това е такова, ма това е онакова. Прави го, брате. Ако го обичаш, го прави. Което те обича и го разбере, го почувстваш, ще го, ще го усети и ще е с тебе. Това е моето виждане на живота. Няма значение, рап, трап, времена и така. Дали е риболов, риташ, футбол, правиш. А, това си е трябва да любовта, дай, това ще спаси сцената тук, според мен. И пак кой ти кажа, се вижда отстрани. Познавам ги всичките, всички се познаваме, една шепа сме тук, врата. Не сме в щатите да се раздава. Една шепа, па некои се правиме, че не се познава. Не има значение, то си за техна сметка. Ама, и на техни поставам да... и обичам, брат. И, аз, и такива но, трябва но, да има, трябва за да имаме пример какво да не бъдем. Както каза майката на моята приятелка, животните са да ни покажат какво да бъдем и какво да не бъдем. Нека ти вика, е, напил се като свиня. Е, вика, ти си лукав като лисиц. Ма това животите няма твой начин. Е, ма ти си я като такива. Бик. Ма ние трябва да почерпим от там, брат. Аз мисля, че от живота някакво да видим да не бъдем. Пример, че е всичко е пример. Всичко е общо за мен. Ние даже трябва да видим какво да бъдем от тях. Да, няма какво да видим да не бъдем от тях. Да забиваме в тази тема, просто като пример да кажем, виж. Както примерно, еди, кой ще каже, това е трап, ти е там. Фирето. Респект за фирето, фире, да, само така. Да, и той си бота, виж какъв пример прави момчето. Виж какъв пример. Пример. Той също расте и живее в тази лайнарщина, които всички живеем. Даже живе много по-зле от данъци, кражби, хора. Лоши хора, мълчугани, друсат се, пият, скачат на 15 на един човек. А без пиян, родители, без имам, никой зад гърба си. Пред, пред мен има фитнес, и брат. Да, пример. Как? И така всички фитнес ние трябва да даваме пример. Пред, на моята улица, срещу мене има фитнес. Нали? Не си и... ти на същото мнение. Било да, то чрез сериот... фитнес, било то чрез музика, било то чрез разговор. Точно това искам да кажа. Трябва да се сутрин да излезе да си пуша цигарата с кафето. Значи деца, тинейджери, фирето, фирето, обаче влиза в фитнес. Не отива там от тъмния гъл да правиш туроти. Ими това само потвърждава, че е слушат, той продължава. Взимат пример. Така че няма значение, че той прави трап, дрил или той дава да, пример. И така трябва да бъде с всеки един стил. Това за с мен. Какъв стил правиш е в началото, после вече то го прескача, да, зависи вече, когато да почнеш да трупаш сам маса, ти ставаш шикар пример. Да, но той ме дава един дуб и това го адмирирам, оценявам и така нататък. Няма идеален, само това ще кажа. Сега ще излезе някой баба, ще каже как се драскаш по главата, сега ще ми направи внука ми. Но мене ми прави хубаво впечатление, децата, тениската, раничката във фитнес. Един час излиза потен. Нема време да се занимава с глупости. Надува си траковете на фирето и той утре пак е там. За него мога да говоря от първо лице, защото съм опроследил пътя и му знам отношението. Отношението е ключа, разбираш. Когато имаш отношение към хората, няма как да нямаш отношение към това, което правиш. Абсолютно. Да. И към това си дава сметка, че е пример. Ясно му е, че го гледат. Трябва се стремиме всички към това. Майната му на тренинга, майната му на парите, майната му на... Ето, примерно, аз съм сигурно 10 години по-голем от фирето, ами аз от него, ето това съм научил, че може да... Да си добър пример. Да си добър пример и да... Според мен, посланието. Така че няма значение... Колко пари ще изкараш, дай на кура, като умреш, кай че ги носиш огробър? Ма така е, ма така е, бе, брат. Какво? По принцип, ако продаваш дрога и не си... Некой си там от... горе, по-добре си отвори един хранителен магазин, повече оборот, че имаш. Казвам го и от отличен опит и от видяно от приятели и така нататък. Да оставим колко много хора пеят, че продават друга без да го правят. Ма те даже и не употребяват. А малките повярват и почват да го правят. Брат, както казваш една стара баба, всичко е с времето си, чадо. Това е модерно, това продава. И това го виждат. Това е.
И тия хора, които пеят за това нещо и така нататък, те го правят за бизнес. Да, аз съм сигурен, че тия хора имат деца и са спортисти и така нататък. Да, няма да конкретизираме имена. Ема той ми олеква. Еми това е. Като го видим, че като види патрулката и се насира и бега с 200 и после ми пееш пакета, раздадох, не знам. Да, обаче има хора, които са по-лабилни и им остават цял живот като начин на живот. Погледни, има възрастни, по-големи от вас хора, които някога са били фенове, да кажем, на R&B или Снайпер, още живеят това време. Да. У нея хора е, вече са различни, но те още живеят това време. 37 година, карам, аз се чувствам на 17, ме вълнува такива работи, брат, и такова не ми каза, не съм далече. Дори визуално ти казвам. Ти вика, какво ти става, ти сте пилоти, викаме, какво ви става, хора? Викам, живеят, какво си обичаме, ти обичаш ми. Ма ти знаеш колко, хирурзи. Цачева си, фенка, какво са, аз съда ли? Има, за този ден даже грях, хирург някакъв най-добрия, той целя до тук статус. Обаче бил най-добрия по там сърдечно съдо. Имен... Е, аз ако го осъда по това... Не, ти не трябва да го съдиш по това. Аз друго исках да кажа, че ментално има хора, които са зациклили в това време. О, защото има? Са следвали пряко съветите тогава на лидерите, примерно. И не ги следят те как се развиват последствия. Ама те все повече намаляват. Е, намаляват. Преди, е, примерно, тук, нали, викаха... Отпечатък за цял живот. Job cancel. Да, job cancel, да, бе. Сега това няма такива работи вече. Ние пораснаха хората. Това поколение, което го започна, вече са... Кажи за парчето Сатила. За... Няма как, аз ще да го забравя. Пък за тебе един друг въпрос имам много интересен. За нощните птици ли? А? За нощните птици. Еми май така се казваше. Така се казваха. В албума. Едно от най-добрите парчета. А, ми... Така, седех си вкъщи и братчето вика, бе, тук е едно парче, цак, цак. Са, ние с Олим бате се знаем от деца. Старата схема. Израснали сме от деца, брат. Абе, ти си гледал, той го разказа, нали, но тъй или иначе искам и твоята... Еми, това комбонария. Е, стана супер спонтанно, как си говорихме с тебе, брат. Обади ми си, искаш и тук има едно парче, цак, цак. Имам тематика, имам това, имам онова, цак, ву. Викам, тебе дейст... чувам отгоре. Действаме, брат. И така се роди. Малко рекика, малко любов. Всичко наред. И за няма една вечер всичко беше готово, брата. То като любов, като има са, разбираш. А само на обложка, като го видях, към бах ти, акото най-накрая. Ти ли звъниш? Да не е, да, той, пускай го в ефир. Да, братчето, извинявам се, момчета. И, пускай го в ефир, бе. Няма. А, тако, и се роди, брат, са. Минал за минал там, кой е погледал, дразги, шано крю, мана крю, всичко е ясно, брат. Като махах се заровен, ние сме деяци, сме отраснали от деца, брат, те няма как се забрави това. И нямаш как му откажа, вкаме, да го в ред на мисли, това къде си говорим, въпросто Unity. Ма това е рап, това е спорт, това е рап, трябва да се прави от хората. Па после вече бизнеса там... Партията, аз това често го разказвам на хората, защото само забравят. Казвам, роди се, брате, роди се, обади ми се, казвам, имам бит, имам това, искаш ли? Да, искам това, цупца, тупа, лупа, лупа, айде, нема... Ема ти не си такъв, чакай малко, а ние, нали, не се разбираме. Защото, нали, аз това казвам на хората, ако не е имало голяма любов, не може да има голяма омраза. И при тупак и биге, така, брат. Да, бе, отивам и действаме, брата. Да. Стана супер, в смисъл, не е имало пречки, нещо. В текста си слушам това за секунди. Текста го написах за 15 минути. Както винаги си е било. Защото вдъхновението го има, разбираш ли? Това искам да кажа на хората, така, че... чувствам аз. Беше супер яко, супер спонтанно и стана супер. Тук не е било лицемерно. Вие наистина тогава така го изживяхте. Защото е било голяма любов. Точно така, и да. И това е до голямо... Да, и се извиняваме. Голямо раздразнение. От името на от всички, ако не е конечно криво, но сме си казвали истината и така нататък. Няма какво се изнасяш. Кой не му изнася, се изнася. Едно от най-реално е, най-лошо е по принцип истината да не се казва, грешките да не се признават. Това е най-лошо. Нормално най- се греши, божество не се прощава. Мама му дебе, бе, ние сме ора, бе, не сме а, нали, трябва се научи. Между другото, аз това го забелязах още на Голока. Да. Че ще има затопляне там. Е, брате, от деца знаем. Да, да, беше въпрос на време да поотлежи малко в времето. Ма супер, супер стана. И това, брате, като цяло за това парче, супер. Аз също съм много щастлив. Много ми харесва. Ма то на този бит, кой друг да влезе, брат, ако не ти. То, да, да, като... той си го седи. Това му каза, вика, брато, чувам те тебе, вика. Каквото ставало, ставало, вика, чувам те тебе. Това беха думи. Ти си ми българския Чарли Туна.
И си обичам всички врата, аз не ги разделям. Респект, ако не е бил SBM, държа да го кажа, просто става студио, SBM, много хора е помогнал, много... Той до ден днешен допринася с големия черпак за... И сега вече разделение, ама това става, ама това става, ама ние сме то лейбъл, няма такова нещо. От страна на Манаго Сленг, респект и уважение за всички, кой иска да бачкаме, кой иска да не бачкаме, това е. Всеки да си гледа. Ние докато сме живи, дишаме, няма да спреме. Очаквайте три солови албума, нов албум на Манаго Сленг, мърч нов, всичко. С голяма любов за вас, феновете, без които няма да можем. Една любов, пичове. Сърдете се, знаете ме, същия лайнар съм и навънка, като се видим извън камера. Това е. Ама добър лайнар. Зло ви не вижда. Лайнома мирише хубаво. Парфюмирано. Да. Парфюмирано. Шегата на страна една любов. Това е, брат. Спомням си, че ти имаш връзка с Шеки. Да, от другите. Ама държиш ли връзка още с него? Последно... Значи, че аз визвам за Шеки от... Предния път, като с каската гостувахме, тогава последно... Май сме комуницирали. А, Денис беше ония. Или две, при 4-5 години. А, не, Шеки от така, да, Шеки. Но поддържахме, да. В смисъл не е всеки ден да се вижда. Ама България ли знаеш нещо за него? Последно беше тук, да. Защото и не правят вече неща, нали бяха... Не, той между другото тук наскоро, даже не знам ти дали пусно, не качи. Да, аз ги публикувах някакви неща. Имаш там едно друго като приказка тук. Да, според мен си е тук и той си е много надъхан и действа си. Защото скоро слушах аз Фарона не е сам и там такъв е. Той е направо, той и Сомалия там са да, парти. Да, Фарона не е сам, аз това ще пачете наскоро. Първият български сайфър за мен. Да, лайфа от чудовищата. Стъпи лайфа, то самото парче, те са 7 MC-та вътре. Да. Първият български сайфър. Да, Фарон не е сам. Поета какъв е това. На лицето май имаш сайфър на албума. И те вече му направиха навик там и на нищо първо в албума накрая, дете 8 минути деца. Нищо голям респект, бай, народ... колко ми повлява, леле. Ама това е от втория албум ли беше там, където са 100 дългия, човека, дългото, да. 8 минути всички на линия. Наш истински шанс къде си да, албум. Да. В Династия Бигъс началото имаше един трак, който са много на Династия Бигъс. Да, това е другия между другото, може би тук е първия сайфър. Да бе, точно за сайфър. Моя змей в панталона. Да, моя змей в панталона. Мръсната класика. Да. Респект, мъгла, уважение. Бате, отразнал съм с всички тия, до ден днешен ти си едва в нас, знаеш. Всичко е 9-5. Е, тук има албум фичеринг, песен фичеринг. Аномалия ги имам. И съм 99% сигурен, че хората, които са от новото поколение след това, са се докоснали малко ли много билото от един артист от старото време, за да направят това, което е сега. Защото според мен е бум, бапа и там всичките косички неща са основата на еволюцията, наречена трап, дрил, и там е, то без едното няма как да го има друго. Ние тогава нито знаехме, че е бумбап, нито му викахме така. Това, тия албуми ги слушахме, те сега излизат. Бумбап! Сега излизат Оникс и го слушат. Те тогава са се хилили на тия албуми абсолютно, стари. Да, често го казвам в шоуто. Да. Филма, дето накрая Къртис Блоу, там всички дърти се подиграват на Утенка. Той бумбап е бил, като сега да кажем трапа, къде им се хили, например. Преди това беше по-фанкарски битове такива, на сцената правиха съчетания, New Jack Swing такива. Да. Всеко време само си ги има... Виж как изглеждат Grandmaster Flash и групата му. Те са с... виждаш, кожи висят, ръкавите с такива леопардови, шипове, кожени гащи. Сега, ако някой ги видиш, им се хили. Много ясно. А те са аз едно време, като бех по-малък и много металист съм бръмчал. И те ми пускат Пантера, Металика, Slayer. И аз викам, това е бързо, да, Sepultura. И сега, на тия години, 33, докоснах тази музика и почувствах. Ама то има, бе, как да няма? Аз си като малък съм си бил метал. Пантера, ем, рока, не е бахти така. Тогава, да, сега ще идат пантерките, бе. Знам, ама само той ще бъде, май. Еми... Много го застреляха. Иначе той за тях също се отнася, бе. Нали, вторията мисия, старите... мост различно изкуство, рап, метал, хардкор, пънк, ама всичко като го събереш в едно. А то Judgment Night албума, там са събрали двете сири събрани, мърто. Да.
Ето де е то албум. Толка е събрано. То там тръгна си. Just another victim, и то така трябва да е. Нагрово ми че си види. Fate No More с Буя Трайб. Буя Трайб, а Буя Трайб копале. Самуанците. И сега пак се връщам на първата тема. Просто юлите. Ей, това много липсва, брат. И това много липсва. Ми направи хардкор банда с рапъри. Те ще свират. Абе, чувам се, да. И те го направиха сесия стил рап метал. Ама тогава ни се подиграха, че слушаме нали, Biohazard, или Clawfinger и Boyz II Men. Clawfinger копа. Паралелно с Onyx и да. И Wu-Tang, примерно, и Warren G. Да, слушам и до ден днешен. И до ден днешен. И Death Metal слушам. И то обогатява. И джаз слушам. И рап слушам. И поп слушам. Как едновременно излязаха и Warren G и Onyx и двете групи станаха... И не спират, брат, Onyx специална адмирация, аз носи и обичам. А те сега си влезнаха и старото русло. Това, това е такова. Кой не други си не пие, бе, мама. Не спират, брат, миналото ми турне, целият свет обиколиха. Днеска пе, отива на другия на папе. Кога спиш, бе, кога ядеш? Е, те си имат там. Адмирации, са те да работим. Е, там Докси ще питаш как става, ама въпросът е, че... Адмирации, Onyx Forever, брат. Та група Grave Diggers, Onyx и Wu-Tang. Onyx като излязаха бяха... Много ги обичам. Кой какво ще ми говори, няма ме откажа от тази група. Ти виж на Run DMC последния албум, ето е там горе, Down With The King, как изглеждат. Те изглеждат като Onyx. Защото те репрезентнаха Onyx. Jam Master Jay, ето и те направиха последното. По. Респект from the BS. Еми той ги изкара. Big DS, да, той ги... Но даде ми се от там, че стиловете тогава, като се раждаха, беше много пъстро. И много мисля, че хората познато, могат да погледнат да. Към тях, как те се държаха на сцена. Lords of the Underground. Ми всичките, и Bone Thugs, и Fugees. Но то и кой Fugees, да хванеш, брат, сакът всички... си пусна и OMTV, Raps да. По YouTube. Ми, то едно клипче от 5 минути гледам, а то те... Naughty by Nature, трайпо от кое всичките на сцената да. Живеят. Alcoholics, да, Leaders, да, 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 всеки си има стил, брат, че. Exhibit, брат, е страхотен всичките, изпълнител. То от тях излиза. И тогава, като чуеш първите акорди, Cypress Hill ли е. Ти да, знаеш коя е групата. Ти знаеш, няма как да сбъркаш. Това то ли беше, он е любо. А сега чувам и викам, бе, то ли беше или он е. Фак Мартинес, ако има някой, не е чувал тази песен, дори от старото и новото поколение. Фак Мартинес, поп дед ще ми излъжи, разбираш. То не имаше дискотека и на морето, къде е чалгата, я пускаха там 1-2 часа. Помниш какво? Излизаха брейкърите и откачаха. Кой викаше последно? Нали, Рик Рос бил царя на Майами, само че като мине Чичко Люк и въобще е ту лайв крю и той им се кланя така. Ето пак показва респекта, е това е уважение. Защото, ето виж хората смятат, че Майами първия, който поставят на карта е Рик Рос. Ми не е така, то даже при деде е преди път. Не, а така, да знаеш, Рик Рос му се вдъхновил от ту лайв крю и той за това прави респекта. Е това липсва според мен тук на тъй наречената култура. Нямаме го, това нямаме тая приемственост. Нямаме. Все едно нямаме история. Всеки да. Се появява и казва, да. Сега започва. Да, мерили си пишките, да. Аз съм такъв. Сега започва от мен, започва с такова роден, дъга. Хора, аз за какво ти казвам, че примерно, ето, нищо лошо Фирето е 10 години по-малък, аз съм научил едно нещо от него. Примерно ми е или ми е направил впечатление. Шах, скоро искам да. Чака момента, в който новите групи почват да правят кавъри на 90-те. Очевидно нямаме акапела, не можем да го ползваме. Не може, ама. Но поне кавъри. Опитаха се. Ме лоши и това. Правиха гумени глави при години. На парти. На парти. Да, бе, и Файфакок наприха нон-стоп, бате. Ремейк, дец вика. Ама то тогава, па знаеш какво ще стане, брат. За права ли? Некой ще каже, абе, ти що ми пееш, ти спечели, сега си много такова. Той ти там няма. Не, не, той се проверява ти неща, пиши се, че е кавър. И Мира, да не пусна песен. Еми да, забрави. Почти нищо няма. Да. Нищо да е пак. Не говоря за това, това не е девестарски трак от касетките, заеби. Иначе аз съм си го мислил и даже като по-малък, когато не можех и текстове да си пиша, съм правил, научавам текста на... Ще му разбия главата. Пример. Не. Намирам или аз си правя, или някой ми дава инструментал.
и си изпявам този текст. То тогава така пламна всичко. Защото в обложката имаше текста, да, а накрая на тавата имаше инструментал. Да. Е, аз така съм си резал от касетката, бе, цак, хванем, цак, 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 копирам и го наслагам, да. Назвам и го раздържам. Не, той беше цял инструментал. Както е абсурд от Боздоган. Да, той даже беше аранжиран. Той си беше цял инструментал. Имаш ли го, имаш ли го, имам го. Много ми зле, брате. Много ми зле. И съм сигурен, че така е записано. Абсурд, големи, големи изпълнители. Големи творци, брате. Но ето и това тогава, те са го правили, нали, защото примерно нямат пари да запишат още едно-две парчета и слагат нещо да пълна тента, да, обаче виж, че плюс... Му е чувствено, защото е чувството, нямаш го. С цела направено, но нашия албум е така, слагаш най-дълги инструментал да закърпиш 45 минути. Да, ма ето, после детето, което го слуша, чете текста, опитва. Точно това стана. То създава интерес. То не е било планирано, че пламне, но пламна. И абсолютно си пълна. Дефекта е бил в, т.е. дефекта в ефект. И супер ценно да имаш обложка да си я гледаш, като слушаш. Аз и до ден днешен обичам. То сега вече ги правим такива на по една, да отвориш, да видиш, да как снимките. Бе? Бате е само Cardi B, тето една българска там по телевизията вика и ползва специален с Cardi B. Както и да е, това ще кръгна шегата. Cardi B, брате, издаде двойна плоча, брате, като отвориш двете лица, вадиш двете плочи, снажаш ги, има идея, мърч има. Въпреки, че са, да, бе, плоча като чисто мърч, като, пример, като, като да реклама, като... Да защото е модерно сега, нали, ретрото, плочата. То там пак... не ги мисли тя, нали, знаеш, те са екипи... Естествено, това ще ти покажа на, на отказ, двойна плоча, едната е зелена, едната е синя, прозрачна, мега. Така. Има Wu-Tang също издаваха... Аз и до ден днешен си купувам, имам го на, на касета, но, на диска, но го взимам и на плоча, нали, нали да си завърша си цикъла, да го пипна, да, на грамофона. М-м. Може един път да го слушам, но знам, че съм съпреживял нещо отпреди. Именно, и си го докоснал енергията. Да, малко е, енергията. Е, виж, това е, защото някога си се докоснал до това и го цениш. Аз по-скоро заради спомена, заради да, да, то това е мислите, цялото връщането назад. То знам... Не, че не мога да си опусна. Аз го имам. Затова на всеки най... Ето, виж, на него най-силните му години са 2001, там, защото тогава е бил тинейджър и това да, му е емоционално. Да, всеки си има нещо. Сайбърс Хил, Блек Съндей, веригите, шапката. Беше, да бе, всичко ти връща, да ми се носа с гучета, мучета, беше готино си смъртно, брат, да ходиш с... Как сме крали емблеми, как сме яли бой за това, знаеш, като бисти бой с... Биехме в квартала, ми взимаха пръстени филинци тогава, бе, хуи години. И уважение, не искам да обижам никой, който след тия години е живял и сега какво се случва. Всичко с времето си, бе. Всичко си е времето, да, как преди малко от стопа, нали? Ние не сме били, ама по мене запалва, не ми да пали нещо, да. Бисти Бойс, където към скоро изтече в интернет клипчето, къде е Let me clear my throat, само не играе всичките. Обаче, по-лошото е, че аз всеки ден все повече се връщам към Шестоп тия години. Вместо да черпа нещо от, от сега да ме инспирира, аз по-скоро намирам в преди. И ми, не е някаква изненада. Еми... Той е 90% от сега, брате. Първо, че е по-богато. Вчера с брат ми си говоря. Той е по-голям ли? По-малки, 7 години. Той не е по рапът слуша, но не. И за такива класически парчета, босове от 90-те, от 80-те, Ерик Клептън, такива. Къде бе, па, бе? И се подсещаме за някакви такива песни, които сме ги слушали на сборни касетки. Сега ни идва. Не, така ни беше темата нещо. Флашка ли си правиш, сега няма значение. Викай сега, като ги слушам, няма такава музика. Няма, то дълбочина, многопластово. Ма то не е еднодневка, бе, сега го чуваш, не си го чувал 20 години и те пали, бе, брат. Не е рап, ето, аз съм рапър, не е рап. Значение, има музика, казваме музика. Музиката ме дига. Музика, да, бе, музиката е като слънцето. Музиката е изкуство, изкуството е красота, така го бях изпял аз. Да. Не виждаш красотата, живееш. И вече ти сега, приедно като правя, чувам някакво парче, което преди не съм намирал нищо в него. Сега чувам един звук и веднага викам това в рап трябва да отиде. Дре, как стана велик? Робейки във фънка, защото там се свири. Фанкарите са металите на чернилките. Ама такива по-мазни. Буци Колес още пуска. Всичко е във фънк преди всичко. Всичко човек. Буци фънк. Оня ден Буци Колес. То движи, тия две музики движат цялата индустрия. Буци Колес пусна ново парче на ден, аз го пратих на гост, той вика е, това държи културата жива, такива като него. И нека ще кажа, ей, доктор, давай големият крадец. Давай. Що да е крадец? Той семплира позволено, плаща си правата. То виж, че вече не, няма хит.
няма хит, който да не е ползван Скот фънк, примерно. Дори да е една секунда има нещо от фънк. Да. Да бе, аз съм го казвал, като слушах, нали, NWA, Easy, Cube, Snoop. Да. И след това почнах да се връщам назад към фънковете, парламент, фънкаделик. Да, и само го пускам и към, а, Too Short, Cube, Snoop, да, всяки да, трак да, разлиш. Нещо. И по двама на един трак минаваш, отзимат различни както неща. Както Лутенк има едно радио Носталжи, извинявам, че правя реклама върте. Там пускат 50-те, 60-те до 70-те, 80-те макс. Е, там съм чул целия Лутенк, брат. Да. Елемент, фрагмент. Моля парчето 10 минути има 2 секунди фрагментче. Ама, най-що, защото са меломани, те слушат музика. А, така всичко с времето си тия времена, тогава има слушат между музика. Между другото да ти кажа пезата, респект за пезата, братчето му. Ай, пезока forever. Топ 5. Золата не вижда, брате. Битмейкъри в България да не правим реклама. Що? Що не? Да, ма да, всъщност. Пезота, SBM, Пезата ме, тук наскоро си говорим и ми вика, брат, гледай какво приложение за телефона на Android. Те после ще ти го кажа кое. Значи картата на целия свят. Чукаш. А, за радиото? Произволно, бе? Радио. А, имам и аз това. Чукаш годината, чукаш деня и ти пуска от този ден на това радио какво пуска. Аз рандъм така си цъкам, примерно нещо ми харесва, оп, айде за някой бит. Дано да успеем да подкараме и ние нашето радио, аз имам голяма амбиция да направим радио и... на ръба 24/7, да, само за българска музика. Трябва да има такива... Като тебе, брата, защото е такива да показват нещата, брата. Ето аз сега супер случайно намерих много хиляди трудно парчета, които ма никога няма да стигна до тях. Просто на рандъм принцип чукам там. Защото като него някой е да, седнал или ти си отделил време. Хора, ето да, то трябва да проявиш интерес. Време. Трябва това интерес. Е. Времето. Добре, ще като да казахме времето, има ли нещо, което си мислите, че ви питам като идвате насам? И въобще как реагирахте като ви е така в нищото? Ви застрелях с тази покорна вчера. Аз лично много си изкефих, защото най-обичам така да е неочаквано, непринудено да... И то в това комбо. Да. Не ми видя, готино, аз съм имам. Знаеме се, приятел си ми, брате. Не ти видя, какво ти казах. Брат, в този ден не мога да кажи там. А, бързо го организирахме, аз бях тук да източвам материалите. Това буквално е да? Като секса, спонтанна любов. Ми понякога тия идеи да се реализират бързо е много по-ценно, отколкото да се изчака, защото почват разколебания, размотая, сега няма да мога да има положен. Нема те лъжа, ви каже нещо неочаквано, так, так, и очаква нещо хъпливо. Ай, то се срема какво неочаквано. Нещо хъпливо очаквано. Не съм го виждал и 5 години, като се вида, все едно, е, сега сме си седели. Какво хъпливо? Идеята знам, бе, ти си журналист. Може хената да измислил нещо 20 тук. 20 години. Знаеш, аз ако измислях неща тук, отдавам, ще да съм дръпнал, разреш, няма да съм тук. Няма, бе. Интригата никога не е била боща, не знам какво се говори. И за човек от бекграунд. Има ли нещо, което не ви питаха, беше хубаво да използваме момента, че сте тук, да го споменем. С оговорката, че пак ще се видим с повод, без повод, то е ясно. А, как бе, са много нещата, като излизат на ново. Ми какво? Ти си прав, е? Ми какво да не ни питаш? То вече тия социални мрежи, брат, всеки вижда, не знае. Днеска ви погледнах умишлено, за да видя дали има нещо по... да сте ме хранили нещо и да знам. А, не. Изглеждаш добре охранен, не му нужда. Ей ми, да. Аз съм ги надживял, брат, тия работи. Добре охранен. Ти може би от разговора разбра и го постоянно го... И като чуя, викам, няма смисъл, пичове, и между нас си не, шегувам се за това. А, много ясно, брат, не всичко гъде шегата, хора. Има нещо, не искате да кажете. Любов всички, ей. Това, което да, ще се повторя, болно ми е, че толкова малко неща са тези, които ме докосват. Пак е хубаво, че ги има. Но все по-намалят. Яд ме, че се обесцениха много неща. В рапа говорим. Заради фида. Дали е заради фит, дали ние хората сме си такива и ми е жалко, като чуя нещо смислено, готино, с любов направено и то не, че гледанията са некъв норматив, но жалко ми става, викам, гледай. Ами показател са, че не стига до достатъчно хора и в някакъв степен може би хората станаха такива, че вече не дават шанс и не следват авторитети. Примерно
Ако аз ти го предложа да кажа, бе, той го е проверил, може би не е лошо да му дам шанс така, и аз. Но има, има и нещо друго, което... Мани обективното, примерно, аз пускам този албум, пример. Еми, искаш да ти покажа колко човека го споделих. Еми, за това говорим. Ами, ако го бека споделили 100 рапъри... И то безплатно. Е, за това говоря. Бе, брат, после аз ще споделя какво, ще стане една мрежа, си... всеки ще има... Еми да, и то е безплатно. Да, изпросвал си човека гостуване и не си споделя епизода, да. Разбираш. Това е юнитито, така те наречено. Го. Не го каня аз. Имало е хора, които той, той го вижда от някой. Примерно някой го е споделил. Даже хора, които не съм очаквал. Вижда го, адваме. Е, брат, точка е сега случайно. За първ път те чувам. То трак на ум. Тия са по-яки, спонтанно, които се изкефа. Да, ама да, той, ма той, не, той го вижда от некои си. Да, ма той му е дал шанс. Знам, че... да. Малко хора дават шанс на непознати. Да, ама 100 човека, ако го споделят. Както и аз се включвам в това, че аз да споделям на, на други хора. И ми бърнахме с началото, няма го това юнити, няма, няма един за друг да се държим и да сме взаимно полезни. Да, че... Не значи, че няма да бъде създадено и възродено. Аз, а, до кога ще чакаме? Колко човека се чува от сега? Помниш едно време, а, да кажем Хикстин, като се, качат, да на, като се качат на сцената, те винаги казват респект за Станчо, за Шамара, за да, Рап Нация. Да. Не се знаят, да. Винаги го правят. Тия години, да. Не, и сега го правиха преди няколко години, като имаше хип-хоп соус, аз го водих, пак супер, го направиха. Супер. Ама колко човека в днешно време чуваш да правят, а, за нашите си неща? Взимат ги за дадености. Ако утре тия медии рухнат, ще кажат, бах ти, България, нямаме една медия, майка му стара. Тоест не си дава сметка, че ние всъщност спреш. Интернета спре, ние времето Индиго, къде по пейките. Виждаме там касетка. Най-добре помните и ти, и ти от касетките ми в аутротата се изказваха на тоя, на той или на обложката. Имаше по едно съчинение. На Пешо, сестра му, брат му. И ние сме го направили също, така беше. Това е уважението. Ама и тогава, затова без интернет, да кажем, тая касетка е стигнала от София до... Без интернет, без, а, мрежа така. От, от сапорта, от носенето на... Това за мен е юнитито, това е сапорт. И тогава не събереме се всеки човек да пази да пееме, взем парата е си хоме. Даре, ма всеки носеше нещо, е, и това от некъде го взех, презапишеш, чуеш, нали? Иначе как ще чуеш за тия група? Е, пакава. И, и то си е показал, като има е, респект за... Чай, дай един хубав финал, бе. Аз очаквах да обратното, то, то е по-мрачно излезе. Добре, дай, дай нещо позитивно за финал. Позитивно за финал? Ами, не трябва да спираме да правим това, което правим, да си обичаме мечтите, няма значение трап, мрап, фрап, всичките глупости, да сме си заедно и да се обичаме и да си прощаваме, хора. Това е, аз друго не виждам. Манагла сленг. Простал студио 3 солови албума, нов албум на Манагла. Обичайте се и си живейте и бъдете себе си. Другото... Да, и аз това другото ще кажа, бъдете себе си, е скласи, от, от мен е лично респект за, за всичко истинско. Уважение, за... бата, и това. Това, което се прави с сърце. И не забравяйте Юмрук, брат ми Илю, че без него тази история ще отиде някъде в прахта. Аз ще кажа пак две неща. Едното е, когато нещо ви харесва, дайте му лайк, дайте му коментар, това е важно. И когато не ви харесва, подменете го, не го коментирате, защото го правите модерно по този начин, да. И не мога да се отървем от това, ме ми умръзна да го повтарям. Да, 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 пишете, критикуйте, ето за това лайковете, всеки има грешки, всеки прави... Да, гледанията са малко на това, което ти казваш. Обичам и градивната критика и трябва не, да е... Не, тя нека е критика, но това е реакция. Но, да, да, да бъде като реакция, не просто... Само когато нещо ги дразни, тогава атакуват, е, това такова, това такова. И то в групата, в, това е... Показател. Коя група? В твоята група. Е, аз съм там от една година. Там така ли е пак? Еми навсякъде е така. Да, е, това си написа тогава, да, безумие. И ти тогава... Ми подариха на хората да, и нея. И ти тогава айде, правеше тия... Да видят, че може да стане. Нали тия... Анкети. Тия анкети и... А, то чисто от любопитна гледна точка постваше нещо, което е... Да го тестваме. Е ясно, да. Че... И се раздвижват. След това постваше нещо, което е умно, хубаво, надолу нямаше никой.
Също е в момента и в страницата на 50 стотинки. Пускам устата, почват. Пускам Павел и Венци, бяха тук също един много силен епизод. Аз го гледах. О, другия път Фики, нали? Не знам си какво. Ме дай изгледай го първо. Значи, аз гледам всичките епизоди, като имам време. Без значение дали го знам човека или не. И примерно, даже такива хора ми е много по-интересно да ги видя. Ми да. Се доверяваш на моята преценка, ама малко са такива. Защото, примерно, не мога слушам музиката, но искам да видя какво говори, как мисли. Що за човек е? И за много хора ми се е променяло мисленето тотално от такива неща. Достойна част, нека не само музикант. Имах и професор като каза изкуствен интелект. Си говорихме. Да, следа нещата и не можеш само едно и също. По принцип. Да кажем с братчето ви. Здраве и сила за всички. Любов. Очаквайте нови неща, следвайте Юмрук страницата, обичайте се, прощавайте си. И респект за всички. Манагва сленг. Благодаря ви. Уважение. Е, по-откровено няма как да е. Час половина. Той ще каже отстрани най-добре съжа. Аз мисля, че 20 минути говорих. И аз викам, какво толкова гледа? Кога мина? Час и половина, вер. Час и половина, ето.